Здравейте всички! Добре дошли пред екраните на нашата втора среща от чудесната нова поредица «Философски вечери в библиотеката», за която като домакин сме изключително благодарни на Гьоте институт България. Първата ни среща беше посветена на актуалността на етическите проблеми в Минима Моралия на Теодор Адорно. Тази вечер насочваме погледа на философското към бащата на социологията, Макс Вебер. Тук са няколко души, които ще обсъждат пред вас и за вас актуалността на Веберовата социална диагностика. Смея да твърдя, че това са едни от най-добрите експерти в областта в България. С нас тук са Стилиан Йотов, който ще бъде водещ на разговора. Нарочно не споменавам титли университетски. Кон Коев, дългогодишен преводач на Вебер, Веберовед, известен извън пределите на България. Светлана Събева, Лиляна Даянова, Даян Даянов и Андрей Бурджилов. Добре дошли на всички тях. Пожелавам им интересен и пълен със страст разговор. А вие сте добре дошли да пишете своите коментари и въпроси във Facebook на страницата на издателска къща «Критика и хуманизъм» и на страницата на Гьоте институт България. Аз бях Антоанета Колева и до тук. Разговорът започва. Благодаря. Благодаря на Тони и на Гьоте институт, защото без тях нямаше да се състои тази втора вечер. Независимо от това, че общата рубрика е назована «Философски вечери», аз се намирам сред хора, които се занимават с социални науки и с социология. Самият съм писал много малко за Вебер и затова трябва да кажа една дума какъв е бил интересът ми и имам ли по някакъв начин оправдание да бъда водещ. Донесъл съм една картичка, която вкъщи стои на видно име. Тя е от друг Макс, Макс Фриш. По смисъл, че всеки човек рано или късно си измисля една история, която счита после за своя живот. Няма да скрия, че моята връзка с Вебер се дължи на една особеност, че неговата катедра, толкова славна катедра, е наследявана от също не по-малко славни хора. В случая Ясперс. Ясперс е лекар, комуто позволява да стане философ и да наследи Вебер. Впоследствие тази катедра е наследена от Гадамер, който е останал в източната част на Германия. Помогнато му е да се пресели и той наследява катедрата на Ясперс. След това идва ред на Дитер Хенрих, един от философите, които са все още живи, и се радвам, че миналата година той издаде една прекрасна книга, в която разговаря за своето развитие. И в тази книга ние можем с подробности да научим как е изглеждал Хайдълберг в 50-те години, 30 години след смъртта на Вебер, по какъв начин той е посещавал неговия дом, запознал се с книгите, с живата съпруга на Вебер. Всичко това по някакъв начин може би свидетелства за моя, ако искате, и страничен интерес, но тази магия, и аз затова ви разказах една история, която може би не е на 100% вярна, но за мен тя е толкова важна, че исках да я споделя. След което ще дам възможност на човекът, който е седнал до мен, и аз се вълнувам за това, че сме заедно, защото няма да крия, от него съм се учил на много неща. Едно от тези неща е как се превежда, по какъв начин се правят сериозни издания, по какъв начин също така се ръководи едно списание, на което всички ние хуманитари и социални учени просто завиждаме. Затова нека да чуем по какъв начин и Кольо Коев е свързан с тази тема и също така ще отбележа, че има още една връзка с философията. Аз принадлежа вече към тези поколения, които трябваше да учим отделно философия или социология. И това се отнася и за Светлана. Но тези от останалите сред нас са образовани двойно. Те са учили философия, те са учили и социология.
Ето защо смятам, че този разговор наистина има своето място в поредицата философски вечери. Колю? Благодаря. Аз най-пред искам да благодаря на Гьоте институт за това, че отклониха тази наша среща. Тя е отдавна планирана под една и друга форма и постоянно отлагана поради ситуацията, в която се намираме всички вече 3 години близо. Даже аз не вярвах, че ще успеем да се съберем дори в този малък състав, който сега сме заедно. Аз искам да благодаря на колегите и приятелите, които са се отзовали на нашата покана. И разбира се на Тони Колева и Етика и хуманизъм, която винаги е била опората на всичко, което правим, включително и по изданието на Вебер. Затова аз искам най-напред да започна. Всъщност, моето първоначално въвеждащо изказване, просто не само въвеждащо изказване, ще има две части. Най-напред искам да кажа няколко думи относно издаването на последния том на Вебер в контекста на досегашните издания, тъй като ние планирахме промоция на този том, която в случая е съществено комбинирана с тази наша среща, тази вечер. И втората част на изказването ми ще бъде съвсем кратка, също колкото да въведа и да препратя към нещата, които евентуално бихме обсъждали тук, тъй като стана дума, че разговорът ни ще се върти около Вебер днес или Вебер и съвременността. Някакво друго в тази посока ще кажа, да ще бъдат най-общи. После могат евентуално да бъдат конкретизирани, когато започне същинския разговор. И така, значи този том на Вебер, който ние сме нарекли основни категории на социалната икономика, е третият том поредицата, новата поредица, която правим, защото преди това имаше и други издания, аз не тях няма да говоря в момента. От поредицата издания на Макс Вебер, предстои да излезе още и надявам се в обозримо бъдеще, ако даде Господ живот и здраве, социология на правото. Социология на правото сме Вебер, да. Този том обаче, смятам, че е по-своему уникален, и то не само в български мащаб. Затова, защото той включва два текста на Вебер, които са непосредствено свързани, както за самия Вебер, така и за проекта, който той е ръководил. Аз ще кажа някои думи за този проект след малко. Тези два текста, разбира се, винаги са вървели заедно в контекста на стопанство и общество, това, което винаги до сега е било издавано като Вебровия принос към проекта за социална икономика. И може би поради тази причина тяхната връзка се е губила в цялостния контекст. По начин, по който ние сме конструирали тома, включвайки основни социологически понятия и основни категории на социалното действие, по този начин ние открояваме както връзката между тези два текста, така и тяхната възможност да бъдат проектирани върху следващите части от Веберовия принос, които са, просто казвам, предметните изследвания на Вебер. Защо казвам, че е уникално в реформа български мащаб? Затова, защото на много малко места тези два текста са издавани само в тази комбинация. Всъщност едно от последните издания, което аз искам мога да похваля, това е превода на английски език на Key Tribe, което всъщност комбинира тези два текста, плюс още социология на религията, мисля, че беше в неговата комбинация. И наистина човек, когато чете това много компетентно поведение на Key Tribe, вижда смисъл на това, което той е направил, и смисъл, което Вебер е вложил в това, което е замислил със своя проект. Сега няколко думи относно този проект за социална икономика, което ще проясни до някъде и какво представлява Вебровия принос към него и защо стопанството и общество в видео, в който е бил издаван до сега, не е релевантен повече.
През 1906-1907 година някъде Павел Зибек, издателя на икономическа литература, на правна литература и на социално-научна литература от Тюбинген, кани Вебер да даде началото на ново издание на един речник по политическа икономия. Това е бил много популярен Густав Шонберг тогава. На повече от 20 години е бил в оборот, но той е отразявал едно старо виждане за икономическата наука в Германия, което е било основано на камералистика. Да, имам навизал подробно, си да разнявам какво и защо е остарява тази формула, но тогава Зибик си давал сметка за това, че трябва да се въведе нещо различно с новото издание на речника. И той вижда Вебер като човек, който в най-голяма степен ще въплати това ново мислене. Вебер разменя поред от писма с Зибек, преди да се съгласи на това. И той застава на тяло на един така доста голям колектив, но всъщност движещата сила на този проект е самият той. Най-вече той. Проектът е нещо невъобразимо, мащабно, поне по замисъл на Вебер. Това са всъщност, трудно ми е да го опиша, аз съм го писал по някакъв начин в някои от предговорите от предишни томове, но само за да получите някаква най-обща представа, това са три основни теми, около които са групирани отделни книги, както са наречени в този проект. Всяка книга се състои от томове, томове се състоят полутомове и от раздели, части. И именно първата книга, която излиза Приживи на Вебер, единствената излиза Приживи на Вебер, тя се състои от около 5000 страници, голям формат, може да се представите за какъв речник става дума, ако говорим за речник, който замени речника на Шонберг. Този проект включва общо 5 книги, групирани около тези три теми, както казах, с съответното вътрешно разделение на книгите. И това издание трябвало да излезе едновременно, според замисъл на Вебер, което било също така немислимо. Аз не мога да се представя как самият Вебер се е представил това. Съдбата на проекта е не много добра, защото Приживи на Вебер, както ви казах, излиза един том, след това още един, но нека и към 30-та година излизат 12 книги том общо проекта, но вече под ръководството на Емил Редера, който е доста по-пасивен и по-некомпетентен в работата, която Вебер е почнал да върши. Така, по първоначалния, сега лошото в цялата тази работа е, че Вебер не ни е оставил никакви особени записки, които да поясняват замисъла на неговия проект за социална икономика. Ние можем да се сещаме за това само по писата, които той е разменял с Зибек, от някои разговори, но иначе информацията е изключително нищожна и трудно може да се направи някаква пълна реконструкция, поне да сега това е положението. Относно проблемите, които Вебер обаче има и на които той веднага се натъква, можем да съдим по начин, по който той работи на собствения си принос. Собственият му принос включва всъщност... аз не мога също така да ги изборя всичките неща, които той въвежда в първоначалния вариант. Има два плана всъщност, два варианта на тома, на книгата, която той трябва да публикува приноса си. И единият вариант на 1909 година, така наречената стар вариант на събранството и общество, и след това от 1914 година, когато той възобновява своите действия, своята работа по проекта. Уникалността на проекта се състои не само в неговите мащаби, както казах, но и в факта, че той представлява едно, как да кажа, по съвременната терминология интердисциплинарно събитие, аз би го нарекал трансдисциплинарно, възекдисциплинарност събитие, защото Вебер кани първо хора, които са от различни дисциплини. Не? Това е социална демография, социална история, социология, културология и така нататък. Освен това кани
хора, които са принадлежащи към различни школи в тези дисциплини. Например, най-голямото разделение, вътрешно разделение, което можем да видим в проекта, между участниците, между привързаниците на така наречената Исуиска школа в економиката в Германия, към която ни запечатлявали Вебер, макар това да е много условно. И от друга страна, всичката школа в економиката с лидер Карл Менгер, по Веберово време, беше Фреди фон Визер. Нещо повече, Вебер кани Визер за да участва в писането на в работата по проекта с водещата студия, водещата теоретична студия върху социалната економика, което е много голямо признание към този начин на мислене, към крайната теория за определената полезност и етическата школа. Други, само да изборя няколко имена, други участници, които са много важни за развитието на този проект, са Фридрих фон Хайек, Йозеф Шумпетер, Фридрих фон Готлоб Лилиенфелд, Алфред Вебер, Робърт Михелс, да не изборявам още имена. Това само по себе си вече достатъчно да покаже, че тогава по това време там е било събрано цвета на не само на економическата мисъл в германския регион, германския културен надял. В въведението към пилотната книга на стопанство и общество на проекта за социална економика, Вебер прави едно съвсем анонс, който би трябвало да обясни по някакъв начин защо е събрал толкова различни хора от различни дисциплини. Той просто казва, тук сме се събрали хора, които имат различно мислене, които се блъскат в много отношения, но аз съм убеден, че в бъдеще тези пътчета могат да се срещнат. А той не успява да види тази среща, разбира се. По-скоро бъдещето показва серия от диалози, серия от сблъсъци, които в едни отношения са били плодотворни, но други не, но това вече е отделна тема. Така, сега, когато говорим за Веберовата работа, собствено принос към проекта, към том трети от книга първа, която се казва Стопанство и общество, така е наречен самата книга, самия том, в който той участва, Вебер, както ви казах, превентално има един вариант, който е предложен в плана от 2009 година, но този вариант постоянно е търпял промени. И тези промени са наложени преди всичко на Веберовото неудовлетвореност от работата на някои от другите участници в проекта. Тоест, това основното начало се отблъска с различни проблеми, не само във времето, но и с проблеми с писането на текстовете на участниците. Едно от големите му разочарования е Карл Блюхер, неговия съмисленик по школа, така да го кажем, който той от едно дело очаква много повече. Второто му разочарование е било тъкмо от Фридрих фон Визер. И в едно писмо до Павел Зивек, Вебер казва, че всъщност неговото разочарование от главата на всичката школа се дължи не на това, че той е написал слаб текст, а на това, че в този текст, въпреки обещанието в заглавието, твърде малко е социология. Тоест, казвам това, за да видите, че Вебер е трябвало да добавя неща, които вижда като дефицити в другите приноси. Тоест, той е трябвало да доконструира онова, което стоява в главата. Много трудна и, според мен, неспасяема задача. Което води до там, че Вебер променя доста съществено първоначалния план на собствения си принос. И аз в 2014 година ние вече виждаме една по-различна подредба, по-различна организация, на която той предлага. Идва войната, проектът спира известно време, първият книга е излязъл, но там не е първият принос, разбира се. И след войната, Вебер се връща към преподаването, дълги години отсъствие от университета. Той всъщност напуска университета още в 1898 година и се връща чак в 1918 година, не е метро в Виена, после в Мюнхен. И успоредно с него, своето преподавател, той започва да се връща и към писането на собствения принос, по начин, който той го вижда. Една година след като той е заявил на Зибек, че работи по приноса си към проекта за социална економика, Вебер приключва една част от работата си, като казва, че
има вече завършен свитък от това, което той прави. После Вебер умира, знаем на 14 юни 20-та година и Зиби получава единствено едни 180 страници, които включват първата част, това, което познаваме от стопанството на общество. Това са основни социологически понятия, основни социологически категории на стопанското действие, типовите господство, съсловия класи и партии и общото на мен това е. По-нататък всичко друго вече е с ръкописи, които Мариане Вебер заедно с един от студентите на Вебер, Мелхиор Пали, успява да открие и решава, че тя може да възстанови първоначалния замисъл, въпреки липсата на всеки показания на страна на Вебер. И тогава, 22-а година, тя подготвя първото издание на стопанството на общество. Тя така го и нарича. Макар че стопанството на общество, което вече ви казах, е било всъщност заглавието на тома, в който влиза приносът на Вебер. Което показва, че това не може да бъде на практика заглавието на Вебер-овия текст. Вебер-овия текст е много първоначално заглавие, стопанството и социалните редове и сили. Т.е. отношението между стопанско действие, стопанство и религия, право, култура, изкуство и така нататък. Т.е. това, което ние виждаме заявено още в тези първи два текста, които се казват, че са комбинирали тук. Това е актуализирана част от стопанство и общество. По-нататък издателите на стопанство и общество в различните години правят различни добавки, разместят някои текстове, като цяло това, което ние виждаме тук, което преди малко Стеляна ви показа, представлява най-конъртируемото издание на стопанство и общество. През 1994 година обаче се появява идеята за едно ново издание на събрание съчинение на Вебер. Да, които тук виждате. Това ново издание има нова философия. Тази нова философия се състои, се отнася до стопанство и общество, в издаване на отделните части като отделни томове. Сега никой не може да каже дали това е смислено от Веберова гледна точка или не, но тъй като нямаме указанието на Вебер, ние не можем да се позволим и да ги натрупваме по начин, по който това е ставало сега. И затова в томовете са издадени отделно. Ето този том, там ще прави в един том, там са авторизираните от Вебер текстове, значи основни социологически понятия, основни социологически категории на стопанското действие, казахме типовите господство, партии, класи и съсловия и да, това е. Това е в един том. Под заглавие социология незавършено. Така е заглавен тома. А отделно за това е на религията, социология на господството, социалните общности, които ние сме издали в един том преди това, се излизат като отделни издания. Общо взето нашата идея беше да следваме, макар и в видоизменен вариант, тази формула, която предлагат ясните на Вебер от Германия. Но аз мисля, че нашата комбинация, която предлагаме тук, е нещо малко по-различно и в много важен смисъл, казах, уникално. Сега, още нещо, което е различно от досегашните текстове, които ние познаваме от Вебер в България, е, че първата част, основни социологически понятия, вече е в пълния си обем. Това е изключително важно. Аз съм опитал да го кажа в въведението към тома, защото ние до сега познаваме първите 7 параграфа на основни социологически понятия, които се дават една малко превратна представа за това, какво представлява този текст на Вебер, защото там ляга основно цялата теоретическа тежест на Веберовото мислене. Все едно, че Вебер занимава с теория сама за себе, нещо подобно се получава. Но след 7 параграф, ние имаме много важни параграфи. Борба, социално обединение, власт и господство, приобщаване,
Фергемани, както му казвам, Гезвейшафтун, да. Да, вързваме по-всъвършно общество, не мога да спомня въобще този превод. И така нататък, което показва, че всъщност този текст, смисъл на този текст е едно непрекъснато гниране на категория една от друга. Нещо, което не се забелязва в първоначалния вариант на 7 параграфа. Затова казвам, че четвърти получават една доста по-различна представа за Вебровата работа в този проект. И още нещо важно. Основни социологически понятия идва като в някакъв смисъл въвеждаща част в целия Вебров проект. В стария вариант от 9-та година тази теза се трябва да носи един друг текст, защото имаме на български език, Светла може да го покаже. Той се казва в някаква категория на бившата социология. А само че там, тъй като той е бил предназначен най-напред да пръв път да представя Вебровата визия за социология, при по-цялостен вариант, там нямаме тази генеративна сила, която можем да видим в основни социологически понятия. И затова всъщност ние не бива да бъркаме и да казваме, че именно социологически понятия просто продължение или заменяща категория на социалното действие. Тя просто е, има друга функция, друг смисъл. Така. И с това аз каля всички читатели да обърнат малко повече внимание на този тон, защото мисля, че има какво да научат от него. Не знам още микрофона, защото искам да кажа две думи около това, което ще правим по-нататък, пак като въвеждане. Да, искам да кажа някои думи около съвременността на Вебер, защото това е всъщност нишката, която пронизва този наш разговор. И тук ще кажа просто две-три думи само наистина. Първо, това, че Вебер има ясното съзнание за това, че едно, което прави човек, който се занимава с социална наука, било то история, било то социология или нещо друго, той трябва да бъде задминат. Това е съдба на неговата работа. Тоест, трябва да се работи така, че да знаем, че ние това, което правим, има локално значение, а после то ще бъде преодоляно от следващите поколения мислители. Който казва, Вебер, не си дал пътка за това, по-добре да не се захваща с тази работа. Същевременно обаче това поставя едно много важно условие на изследователя, че той трябва да отделя много важна част от съмислението си на радостта върху понятията и по-скоро върху кличките на понятията. И с това постига някои много важни успехи, които трудно можем да видим другаде. Така, в този смисъл Вебер мисля, че е не просто съвременен, но своевременен, бих казал. На второ място, Вебер има много ясното съзнание, че всеки инструмент, който се разработва, не може да бъде прилаган универсално. Той трябва да бъде винаги адаптиран и лимантизиран към това, което се прави. И затова, когато четем, примерно, Веберова дефиниция за идеален тип в обитеността или в околни социологически понятия, ние получаваме една твърде абстрактна представа за какво е идеалният тип, да получаваме истински представа как да работи с идеалния тип, ако четем пространската етика или критически изследвания по екрана науки за културата или някои от другите му, или газа да кажем, или образцов текст в това отношение. Така че, и освен това Вебер каза и още нещо много важно. Изследователят трябва да има усещането за това, че когато се получи една радикална смяна на ценностните мащаби, той трябва да е готов да преддефинира свои идеологически форми, което означава те да бъдат поставени в съответствие с новите гледни точки, диктувани от новите ценностни мащаби, казва Вебер в обективността на социалното. Това е финала на обективността на социално-научното познание. А това е една готовност да преодолееш собственото си мислене и да го поставиш в съответствие с новата ситуация, в която то става възможно. И по този начин, иска да кажа Вебер, аз превеждам на един по-съвременен език, ние успяваме да избягаме от опасността да родим с зомби понятия. Тук бих казал, че в този смисъл бих казал, че
не толкова, няма толкова голямо значение колко далеч от нас стои един мислител. Вебер стои на доста години от нашата съвременност, но дори по-близките до нас мислители всъщност също подлежат на подобна преработка, не могат да бъдат преварени механично. И това важно е един Бордьо. Защото тук ние сме работили за Бордьо и знаем за неговата формула ефективност рефлекс, това означава, че това след трябва да бъде готов да има чувството, да има усещането, да дилематизираме като прави към ситуацията. И това адхок много често. Така че това е другият важен елемент, който трябва да ни говорейки за съвременността на един люб мислител, т.е. необходимостта от преработване на онога, за това ни остава като някакъв инструментариум. Че не може да се работи с готови формули, готови неща. И на трето място, последното, което искам да кажа, е една форма, която аз съм, си за себе си съм формулирал, съм изказал, и тя е, че ние не бива да бъдем арогантни спрямо от миналото и да мислим, че знаем повече от тях. И затова те могат да бъдат само едни фигури в музей на класиката, които осветяват със своето величие нашето настояще, но нищо повече от това, тъй като техните най-добри неща са снети, така да се каже, по Хейгловата формула, снети в нашите инструменти. И затова аз казвам, че ние бихме трябвало да правим едни специфични диалози с тези мислите, да ги въвеждаме, да ги включваме в нашата съвременност, тъй като те биха ни дали шансът да познаем себе си чрез тях, по начин, по който ние не бихме могли да го направим иначе. Благодаря. Едно изключително наситено изложение, което може да затрудни всеки един от нас в каква посока да тръгнем. Затова аз обаче ще спомена, че нека да открием няколко пункта. Вижте, и за мен е изненада, независимо от това, че съм чел и предговора, следя как се издават изданията на Вебер, да науча толкова не само подробности, но буквално взривяващи се помежду си елементи на това Веберово начинание. Вие виждате, че това е някаква лаборатория, която може би не е била по силите на един човек. И тя в един момент е неосъществена. Всичко това ни задължава ние да не просто да реконструираме Вебер, защото явно това може би няма да се случи. Но ние трябва да използваме Вебер по един начин, по който да има полза от това. В този смисъл, преоткриването на Вебер в момента дава съвсем нови хоризонти за това кой е бил той, какъв е неговия принос, как може да се използва неговият проект в настоящето. Но също така, макар и толкова мимоходно подминати моменти, ме вълнуват и аз ще ги изтъкна също. Предполагам, разбрахте, че Вебер е починал доста ненавреме. На 56 години. На 56 години си отишъл един човек, който има поне още 10 години по немските правила да бъде университетски преподавател. В този смисъл само си представете колко неща е свършил и какви планове има. Това, което видяхте преди малко, тази брошура за събраните съчинения, проектът вече е реализиран. Най-малкото ние можем, стига да имаме средства за някой библиотека да го купи, ние можем да разполагаме с страшно много реконструирани елементи. Мога да споделя също, че в един от наистина малкото лекционни курси, това също е една тема, по която може да се говори, защото ние очакваме с нетърпение да видим последният лекционен курс на Хайдегер, който не е излязъл, Адорно, за радост видяхме Фуко. И ние от когато видим авторите не само като писатели на книги, но и като тези, които са изнасяли лекции и то по уникални теми, а не такива, които се повтарят по всеки един семестър, тези автори също започват да изглеждат по-различни. Вебер може би не е точно така. Защо? Защото е чел много малко лекции. Но помислете си, в онзи миниатюрен лекционен курс на края присъства Карл Шмидт. От него са останали 6 страници. Но тези 6 страници днес дават повод отново да разберем защо и да се зададем въпроса, защо Вебер е бил толкова важен за своите съвременици. Може да си представите какво било очакването той да се появи в Мюнхен на този лекционен курс.
Искам да спомена нещо, което може би повечето от присъстващите тук знаят, но това също е един страхотен въпрос. Ние все още не си даваме сметка как света вън от Германия е научил Вебер. Той е смисъл по какъв начин той стига и до нас. Защото представете си, но първото издание на английски в Америка е точно от негов лекционен курс. Фактически, преди още да научат в англоязичния свят какво е Вебер, става буквално пренасене на последния лекционен курс Франк Найт го прави. Но после знаете вече от учебниците какво се случва, когато Парсънс създава вече цялата школа и изведнъж Вебер започва да говори на английски. Предполагам, че има подобни неща и във Франция, въпреки че там си има социология, която се конкурира с Вебер. На всичко отгоре войната. Войната е едно събитие, което няма нищо общо хем с теорията. Вебер обаче е писал и за войната, и за революцията. Аз си позволявам тук да ви покажа също един документ. Това е първата страница от един от некролозите, който излиза в специализираната литература, в Wirtschaftsdienst. Забележете обаче, втората страница на некролога, където той завършва, продължава с една статия, която се казва Русия, края на системата на съветите. 20-та година не. Има нещо невероятно в мига, в който Вебер си отива и тук няма да, не искам да отварям този дебат, но една от официалните и неофициалните версии е, че Вебер е жертва на испанския грип. Вярна или не, това също е едно събитие, което ни свързва Вебер с нашото настояще, когато сме изпаднали в една нова ситуация на биологична война. В този смисъл вижте колко много теми биха могли да ни насочат. Но аз смятам, и нека някъде искам да кой иска да говори по този въпрос, сега когато чухме изложението от Кольо Коев, нека по някакъв начин да се върнем към това, вие, приятелите сред нас, как сте открили Вебер и какво се е случило с това, когато виждате Вебер на български, когато виждате и това, което Кольо прави и виждате, че той е по стандартите на веберознанието в световен мащаб. Може ли само аз, знам, че много говоря, но че да искам да кърна, преди да отворим думите на другите. Не искам Вебер и направеното върху Вебер да се свързва само с мен. Аз тук не искам да бъда център на внимание за тази вечер. Искам да кажа, че много хора са направили много за това Вебер да бъде така добре представено в България. Нещо повече, аз от тези Ханке, от нейните изследвания върху изданието на света, знам, че България е на второ място в Източна Европа, ето Русия по издание на Вебер, което е едно много голямо признание. Но за тази работа, за да може да стане това се случи, много хора са причастни. Първо, искам да спомена професор Георги Фотев с неговите курсове по история на социологията, книгите му върху Вебер, първо книгата Парсънс Вебер Парето и след това книгата за Ренесанса, да и курсовете му по история на социологията. Той е един от хората, които се проходят в това отношение, защото ние трябва специално да му благодарим за това. Искам да кажа, че също така благодарим за работата на хора като Румен Даскалов, който преведе науката като призвание и заедно с това една част от текстовете в Рогена религията, едно от постното и освен това, тук е междинната сметка в генезиса на епитуризма. Тук трябва да споменем Светлана Събева с нейния превод на китайските литерати и незавършения превод на града. И разбира се, малко по-инцидентните присъствия на Димитър Зашев и на Димитър Денков с параграфи от това нещо чувисти коня. На Теодора Карамелска. Както виждате, споменахме хора и от предното поколение, от които сме се учили. Сега сме се събрали по някакъв начин хора от едно сравнително обединено поколение. Това е нашия принос. Може би трябва да спомена и обаче и заслугата на професор Знеполски, който направи конференция върху Вебер, благодарение на която тук при нас бяха едни от най-големите специалисти. За съжаление тогава Дитър Хенрих не даде.
Но наистина, нека да минем към този въпрос. Как открихте Вебер, защо е Вебер важен и това, което чухте с този нов, това отваряне на нови хоризонти, какво очаквате да се случи с вашите интереси, с преподаването на Вебер, Светлана, така иначе и предстои и на Андрей ви предстоят още достатъчно много часове, но и за вас. Яне, може би. Преди всичко искам да благодаря на писателската къща Критика и хуманизъм и на нейното олицетворение Антоанета Колева, която сама по себе си вече е институция в нашето книгоиздаване, както и на Коли Коев за този това неимоверно съставителство, този неимоверен превод, който казвам го не като веберовед, нямат равни на себе си. Искам тук да избегнем мисленето на Коли Коев само като веберовед. Той е преди всичко като човек, който мисли чрез Вебер. И нататък аз бих желал да се върна към това. Какво значи да се мисли чрез Вебер? На началото бих тръгнал от това, докъде стигнахме. И това се отнася до Веберовата своевременност, както каза Колю, и до това, каква диагноза може да дадем на това бъдеще, което ни връхлита и което е неверно. Това бъдеще, което ние нарекахме свърхмодерен капитализъм и което има нещо като междинна равносметка в този брой на списания социологически проблеми. Това е свърхмодерният капитализъм и тук сме инсценирали един диалог между Вебер, между Маркс, Карл Маркс и Маркс Вебер върху това невеберово време, който започва с два карти манифеста, единия Колюв, единия мой, само с въпросителни значения. Казвам, че от тук стигнахме, но началото беше 80-те години и ние с Колюв преди два дни някакси се взяхме към това начало, към един Вебер, който беше по-трудно достъпен само на немски в Народната библиотека. И на руски город. А и на руски градът, разбира се. Като тогава, в тогавашния Марков семинар, ние с Колю следвахме завета да се мислят марксовите понетизирания на капитализма чрез методологията на идеалните типове и оттам дойде хрумването за тези типа посредници и така нататък, който при Маркс несъмнено го няма. Сега веднага искам да добавя, че като казвам двамата с Колю, аз винаги съм бил ученик на Колю, както по отношение на самия Вебер, така и по отношение на мисленето чрез. За тези, които не са чували, мисленето чрез, това е да се разширява границите на мислимост, както на самия Вебер, така и на нас самите, разширим границите на мислимост, и да кажем тук вече на Маркс чрез Вебер, на Вебер чрез Маркс, а и нататък, както казва Колю, на Вебер чрез самия Вебер. Тоест, когато ние сме в тази свърхмодерна ситуация, как Вебер няма да бъде само нещо като автор на някакви зомби понятия, както каза Колю, той ще даде наистина добри работни инструменти, с които можем да мислим това, което ни заобикаля. И като казвам свърхмодерност, свърхмодерен капитализъм, имам предвид отново Колю, той по-новому мисли чрез Вебер. Той предлага в една книга от 2003 година, още веднъж казвам, той не е само веберовед,
една съвсем нова генеалогия на западноевропейския рационализъм и връщата на Веберовата генеалогия, която тръгва от самопроблематизирането на всекидневието чрез проблема за несигурността и как тези серийни несигурности довежда до там, че това, което модерният човек взема на вяра, това, че ние стига да поискаме, можем да предвидим и да изчислим и да управляваме с това самото, всичко, което се случва в нашия живот, това вече не е наша вяра. Това не е, и ако е вяра, тя е силно разклатена. Това е силно разклатена вяра. И това е пункта, от който тръгва проблематизацията от 2003 година. И мен много ми се ще, тръгвайки от общия знаменател на всекидневието, към което спокойно се връща отново и отново, при всяко слово за връщане към Вебер, както би казал Газ Финкел, всеки нов пръв, той тръгва винаги в тази спирала от проблема за всекидневието. Така че ми се струва, че може би се заслужава да задълбаем този проблем и Коля да ни разкаже малко за тези свои проблематизирания. Скоби, как си мисля, как ние се трудихме около 2 години в този брой на СОС проблеми, си казах, не е ли самия мегапроект, който Вебер е бил замислил, изначално самопротиворечив. Той иска да сблъска гледни точки. Значи, може ли да се очаква, че може да се предвиди какво ще се случи при сблъскването на гледни точки? Не може, според мен. Може ли да има човек надеждата, че ще бъде следвано неговото собствено изискване за влечена на социологията, социалната икономика? Не може. Така че ми се струва, че Вебер е трябвало да си дава сметка, че има предизвестен изход. Тоест, че тук ще възникне някаква непредвидима, някакви непредвидени диалогови отношения. Това е само скоби казано, тъй като съм се сблъсквал с тези проблеми. Още повече, че той казва, че ще социалната наука, не само да кажа, социалната наука е вечно млада, каза той. Т.е. има изначално противоречие в самата възможност да обхвана. Може би трябва да напомня и за това, че тези, които ни слушат, доколкото аз знам, Вебер номинално ръководи катедра по национална икономика или това, което наричаме политикономия. Вие си за кога говорим? За кога и за кого? За кога? За кога, да. Но така или иначе, ето, виждате, че това е един сериозен негов ангажимент, т.е. мисля, той е профилиран. От друга страна, Вебер и социолог. Току-що Диан Дианов каза, че може би в този проблем се съдържа едно напрежение. Това е още една тема. Какво означава да бъдеш и социолог, и икономист. Аз лично винаги съм се изненадвал от този невероятен куриозен до някъде елемент, че самата дума социология е изключително неудачна, защото съчетава гръцка и латинска частица в себе си. Но вие знаете много добре, че социологията е наука, която се е утвърждавала. Тя се е създавала благодарение на Вебер. Още много научно. Добре. Така или иначе, това е също един въпрос. Доколко Вебер е наистина и баща на социологията, при положение, че знаете много добре, че има социолози преди Вебер и трябва да ги преподавате. Като Конт, примерно. Така че, ето има един наистина сериозен проблем и Светлана вдигна ръка, така че... Благодаря, за да внеса още едно напрежение и да драматизирам връзката между политикономия, социология и нещо трето. Разбира се, на първо място искам да благодаря за поканата да участвам в тази среща на инициаторите, на домакините, на моите приятели и колеги,
за тази чест да разговаряме заедно. Не мога да се връщам в спомените си към 40 години назад, просто не мога да си спомня какво дължа на Коля, много всичко и така нататък. И това е едно непрекъснато завръщане, препрочитане, отваряне и така нататък. Но с един мотив, който директно подхваща драмата на Веберовото мислене в тези междинни дисциплинарни или трансдисциплинарни пространства. За мен е все повече особеността на Вебер е свързана с учредяването на науката социология неразделно като наука за обществото и наука за човека. Значи основният въпрос на Веберовата социология, така преподавам на моите студенти, разбира се, е как е възможен социалния ред, как е възможно социалното действие, как е възможна смисловата ориентация, как е възможна социалната промяна и така нататък. Но това е само кратката и подвеждаща формулировка на Веберовия въпрос. За мен тази формулировка винаги е многомерна и би включвала нещо такова. Какъв тип социален, т.е. какъв социален ред, какъв шанс дава чрез външен подбор и вътрешен избор на какъв тип човек. Всъщност това е една малка вариация върху казаното от Вебер по повод на това как бихме могли да оценяваме от гледна точка на прогреса един социален ред. Вебер не обича думата прогрес, но той не може да избяга от нея и той драматично се изправи пред необходимостта да даде отговор на въпроса в какъв смисъл все пак можем да говорим за прогрес. В модерната епоха, в неговото съвреме и така нататък. Връщам се към този проблем обаче, че винаги ще става дума за какъв тип човек. Вебер е драматичен в тези размишления, и може би е малко преакцентирано, ще кажа, има един малко пренебрегван Вебер. Това е Вебер като философски антрополог и като етик, който не е написал своята философска антропология и етика, но да кажем в своята социология на религията той е поставил фундаментални проблеми. Всички знаете, Вебер пита, той не се страхува да попита за смисъла на живота, за смисъла на смъртта. Това са драматичните страници в науката като призвание и не само там. След това ще се върна, ако имаме време към това, защото това е свързано с войната и пандемията. Вебер пита за тези въпроси, но той пита винаги социално-исторически. Той пита като социолог. И тук аз съм запомнила нещо още от по-ранните изследвания на Коля. Когато си задавах въпроса какъв е социално-историческия въпрос за човека, си помням една ключова формулировка на професор Коев, която акцентираше върху особената диалектика между вътресветови цели или прагматичен смисъл в света, на действията в света, на редовете в света, икономически, политически, тематика, която ни води по пътя към спасението. Този финален смисъл винаги е негативен. Но формулата, която предлага Коля Коев, именно за тази диалектика между вътре светови цели и трансцендентен смисъл,
според мен е много важна, нищо не проблематизирам. Така че просто реплика към Стилиан. Имаме още едно осложняване на Веберовото мислене с науката за човека. Ако позволиш, ако не е нахално от името на един социолог да кажа, че това е една философска антропология. Една скрита философска антропология, която се съдържа при него. Не смятам, че трябва да отговарям в смисъл от името на философската антропология, която аз не ценя особено. И не ценя най-вече, защото не е социология. Между другото, това е доста сериозна тема за мен. Днес и при общото преобладаващото господство на антрополози, антропология в какво ли не, дали не се губи социологията. И според мен е точно това, което чухме, темата за прогреса, аз бих казал обаче, темата за социалната диагностика е нещо, което никой антропология не си поставя за цел и ние по силите, било тя философска или не философска. И в този смисъл, това, което Вебер е направил, бидейки сред толкова много философии, сред толкова много историци, е наистина социологически резултат. И нямам нищо против той да добави и антропологически, и етически елементи, но в крайна сметка той за мен е велик точно за това, защото е дал профил на тази наука, на науката социология. И няма да скрия, че във всички лекции на Адорно, които излизат, там където става дума за Вебер и за Дюркем, на всяко място лекциите кулминират. Той дава тенденция. Аз много рядко виждам антрополозите смеят да говорят за обществени тенденции. Те все пак работят дескриптивно. И в този смисъл искам също така да споделя, че в най-личен план за мен едно от големите постижения, в крайна сметка е и на Лукач, който преди да чете, да има възможност да прочете философските тетрадки, парижките ръкописи на Маркс, не знае много добре кога те са публикувани, в крайна сметка успява 23-та година също да напише и да даде такъв прочит на Вебер, с който да се получат синтези и с други автори, много по-класически от Вебер, става въпрос за Маркс. И по един начин ние да видим, че Веберовата диагностика на капитализма би могла да бъде четена с друг изход. Това може би е неправилно спрямо Вебер, но така иначе виждате какъв нов шанс е дало за именно откриване на социални патологии и опити за подсказване какво може би трябва да се случи. Андрей даде и някакъв знак. Когато отворите, да кажем, Википедия и напишете това, моите студенти често правят. Особено когато се готвят за изпит. Макс Вебер. И там може да се прочете, че творческото дело на Макс Вебер, творчеството на Макс Вебер се разделя на, да кажем, три периода. Или пък по-нататък може да срещнете, че ето социологически обрат в творчеството на Вебер. Настъпил е прогрес. Това, което ми направи много силно впечатление в представянето и възприемането на Вебер, в варианта, който ни предложи Корм, имам предвид категории на социалната икономика, но и преди това общности. Фигури на културите, фигури на властта. Отказа от телеологичното реконструиране на Вебер през идеята за опус магнум. Ако отворите учебници по икономическа социология и у нас, вие, например, ще срещнете твърдението, че ето на основният труд на Вебер – стопанство и общество.
И сега? Добре, нека... какъв е урока? Всъщност какъв е извода? Какво е предизвикателство? Не знам дали съм прав, но... Вебер не може, или поне това ни предлага Кожугоев, не можем да мислим Вебер през телеологии. Самия Вебер не мисли през телеологии. И Opus Magnum се оказва не Opus Magnum, а се оказва, може би пресилено, един по различен начин конструиран пъзъл, фрагменти. Аз мисля това обаче за голям успех. Това непрекъснато преконфигуриране на Вебер във всеки следващ момент. Идеята, че ти можеш да преподредиш Вебер по различен начин и да възприемаш Вебер по различен начин и да четеш Вебер по различен начин. И че няма един каноничен Вебер с един Opus Magnum, една монументална фигура, която мисли трилогически. Макар че тук парадокс е в това, че действително основният въпрос, който Вебер се вълнува, е въпроса за смисъла. Но смисъла на човека, смисъла, който влага отделния човек. Това е не някакъв метафизически смисъл. Ако има нещо, дори самия Вебер казва, ако има някакъв трансцендентален смисъл, трансцендентален подход, всъщност това не е предпоставянето на някаква култура, а това е културно формирания човек в начина, по който той възприема света. Смисъл. И сега искам да това, което Стилян Йотов. Всъщност това е основният момент. Вебер днес, рецепцията на Вебер днес, това е голямо предизвикателство, защото самия Вебер се предпазва от всякакви исторически шпенглерови, да кажа, такива структурни проекции, повтарящи се структури, мислене през някакви трилогии, през някакъв прогрес. И може ли обаче да кажем, че началото на днешния век по някакъв странен начин оглежда началото на миналия век? Между другото, това няма нищо ново. Тая рецепция, тая идея, че днес сякаш се връщаме 100 или 200 години назад, в зависимост от оптиката, с която възприемаме днешния ден, но тук Стилян каза, една бързо развила се белодробно възпаление, слага край на пневмония, да, слага край на живота. Да мислим испанския грип и пандемията, да мислим усещането, предчувствието за война и за една вече състояла се война. Когато Вебер в тази прочута своя мюнхенска лекция политиката като призвание ни казва, предстои една дълга полярна нощ, една зима. Това случайно структурно или какво съвпадение, каква близост на усещането тогава и сега. Наистина, кризата на либералната демокрация, идеята за това, че което се чувства във Веберовото творчество. Така наречената това раздвоение, понеже ние говорим тук за дискусия, за вътрешно раздвоение между демокрация, водаческа демокрация и демокрация без водачи. И за кризата на либералната демокрация, в която ние се изкушаваме да мислим демокрацията през водачеството, като някакво спасение. Жълто самия Вебер се изкушава така, като си демокрацията. До някъде. Не знам, може би
Това е лесната рецепция. Но това е, но това е много важно. Водачската демокрация и плебисцитната демокрация, завръщането на популизма. Аз само маркирам тези идеи. Но само за да приключа тук по този въпрос, идеята ми е, че не можем... И мен това, което страшно ме привлича във Вебер, е сложното мислене на каузалността, на причинно-следствените връзки. Невероятно сложно мислене, което веднага ни оттласка към това да мислим елементарно Вебер, като методологически индивидуалист или като човек, който преписва едностранчиво, да кажем. Дори някъде в един учебник прочетох, че това било субективно хуманистична парадигма, мислето на Вебер. Но всъщност Вебер не може да бъде възприят едностранно. Много интересно. Нито през призмата на някакъв методологически индивидуализъм, нито през призмата на някакъв обективизъм. И въпреки всичко, мислето на Вебер не е релативистко. Изкушавам се да продължа един мотив за пандемията и войната. Позволявате ли? Да. Посветих известно време. Аз в момента се занимавам с улов на симптоми при съвременниците на пандемията, големите мислители. Търсил в лекциите на Хайдегер, при Зимел, при Вебер. Търся симптомален смисъл на войната и пандемията. Значи не това какво те са казали, а това, което се е просмукало между казаното. Нямам находки. Само при Вирджиния Улф имам една находка в един роман от 25-та година. Нямам находки за пандемията, но имам находки за войната. Искам да споделя с вас за Вебер две такива находки. Единият проблем ни беше познат в критиката на известна политическа некоректност при Вебер относно имаше се предвид неговите непремерени изречения, възхваляващи Първата световна война. Така съм го срещала. Така съм го срещала в коментарната литература. Аз се върнах към тези изречения, за да видя за какво става всъщност дума. Това е в текста Теория за степените и посоките на религиозното отхвърляне на света. Един фрагмент, в който се описва смисъла на смъртта в набойното поле. За Вебер това е единствената форма на масова смърт, при която може да се каже, че смъртта има смисъл, когато някой умира за делото. И това е масова смърт. Това не е Хайдегеровото битие към смъртта. Това беше тълкувано като известно изхвърляне, милитаристично изхвърляне на Вебер. Но сега се питам, не можем ли да го прочетем в друга светлина? Тези редове трябва да се прочетат. Нещо друго също трябва да се прочете. Това е финала на статията на студиото от 1917 година. Проблема за ценностната неутралност в социологията и в социално-политическото познание. Този финал на студията е свързан с така наречената експансираща държава по време на война. Вебер описва какво прави тази държава, аналогиите са зашеметяващи Андрей, и все пак пита, какво тази държава не може да направи все пак по време на война, когато тя се разпорежда с икономиката, с живота и смъртта и така нататък. Ами тя не може да
повлияе ключовия фактор по време на войната. И той казва, това е жертвоготовността на онези, които са готови да се бият за каузата на тази държава. Тоест, всяко ценностно съждение за експанзиращата държава, която определя живота ни по време на войната и пандемията, в никакъв случай не бъде, трябва да бъде смесвано с ценностното съждение за ценността на държавата. И финала е отворен. За Вебер финала е отворен. И това според мен са страници, които задължително трябва да се прочитат отново. Благодаря за тази интервенция. Аз като водещ няма да скрия, че възнамерявах да говорим и за демокрацията и за войната малко в един последващ етап, защото трябва да кажа нещо и за да завършим този цикъл за социологията. Иначе холерата е погубила и Хегел, и Клаузевиц с други средства. Нали? Така че не и философи, и военни общо взето имат странна съдба на фона на пандемиите. Лили, според мен ти имаш възможността и да кажеш нещо, което таиш и което евентуално е провокирано от досегашните изказвания, но аз смятам, че наистина този първи рунд може би трябва да завършим с темата. Днес, понеже ти си човек, който познава толкова много социолози и ги обича. И ти наистина ги обичаш всички. Може би имаш такива, които не обичаш, дай Боже. Всеки има и силно да люби и мрази, но когато кажеш Вебер, на фона на всички други, които са ти толкова скъпи, какво смяташ, че... Това би бил моя въпрос. Тук има много въпроси в този въпрос. Не искам да говоря за себе си, а просто за един преподавател, който в 1975 година е трябвало да преподава Вебер почти без да го е чел. И разбира се, във всички френски и английски учебници се разказваше схемата на Вебер и имаше задължителни канонически за студентите текстове, които и аз включих в една христоматия социологията като шанс. Не случайно шанс е основна Веберова категория също. И тези канонически текстове, не знам това чува, не слушам. Разбира се, започва се с и този проблем и се струва, че е много актуален. Една фантастична лекция на Вебер пред студенти, 1917 година, мисля, 7 ноември. Той чете лекцията за науката като беров, науката като призвание и професия. И понеже на френски, в превода на аронистите, на Реймон Арон, който е един от тези, които пръв е слушал за Вебер и е представил Вебер 35-38 година той. Имам големи общувания в Германия, пише книга и така нататък. И превода, нали, на тази лекция, въведението му, това, че Вебер е един колосален социолог, който е противопоставен мислител по-точно, той не го нарича точно социолог, защото не нарича и Маркс социолог, даже му спорва правото на Маркс да бъде социолог. Това е, нали, един опонент, един така антипод на Маркс и трябва да бъде, така да се каже, преподаван като критик на марксизма. Кристоф Вебер се вкарва тези канонични текстове, които аз четях на френски език повече, нали, като антипод на Маркс. Значи това беше науката като професия и ценностната неутралност, така наречената свободната от ценност и социология, едно понятие, което после разбрах колко много смисли има на немски език, колко сложни преводи има и колко всъщност начини на разбиране има. Защото студентите много се кефиха от това, че науката трябва да бъде ценностно неутрална, както и
много преподаватели, включително на конференцията Вебер, един от тях каза, ами демокрацията е друго нещо, но науката тя е форма на аристокрация на духа. Ние не мислихме, че има връзка между двете. Вебер всъщност какво казва? Това беше много важен акцент. Какво казва Вебер, когато казва, че науката трябва да бъде неутрална? Тя не трябва да бъде пропаганда, тя не трябва да бъде лична изповед, а тя трябва да бъде, тя е неутрална, наистина, тя просто не може да се преподава в аудиторията, от катедрата, като ценност, на което не значи, че тя е свободна от ценности. Напротив, основна категория на Вебер, както показват много интерпретатори, е всъщност така нареченият ценностен мащаб, за който спомена Коли. Отношението към ценности. Да, Рапорт от Валер, нали, това аз го чета на френски, за съжаление, който не чете Вебер на немски, не го разбира добре, това е ясно, по дефиниция е ясно, но на български да, аз искам да кажа, че именно преподавайки не на нашите студенти, тук ще отворя скоба, а на едни докторанти в университета Лавал, Катедрата теория и история на момента, в която бях поканена малко да прочетем текстове с тях от Вебер, за да покажа как те са свързани с моите анализи на експертите в Think Tank в България, комунизма, духа на комунизма, номенклатурата, типовете господство, какъв тип вас е социализма, дали социалистическата, дали е такава легална власт, очевидно не, дали е традиционна, очевидно не, дали е харизматична. Някой казва да, това било харизмата на разума, на големи дебати, но искам да кажа, че това е канотическото питане, какво значи свободна от ценности социологии. Тогава, проглеждайки как се превежда Вебер, защото ните студенти не четяха на френски Вебер, някои го четяха на руски, другите на английски и така нататък. Аз имах достъп до библиотеката на Лавал, където целият Вебер беше там, на всякакви езици възможни. Аз имах 24 часа карта да седа в библиотеката и трябваше да прегледам много преводи на протестантската етика, която трябваше да избера на втората глава за идеалните типове. Освен науката като професия беше първото и третото беше типовете господство, разбира се. Господство не е власт, защото власт, както казва той в нашата хрестоматия преведен, едно аморфно понятие. Предпочитам типовете легитимно господство. Шанса да се починиш на реда, някакъв ред. На водача, на бащата, на племето или традиционният владетел или на закона. И така аз прегледах наистина десетина поне превода и превода на Барсън, разбира се, където родството по избор не беше родство по избора, беше, че между протестантската етика и духа на протестантската етика и духа на капитализма имало някакви корелации. И как да го разбереш това нещо? И аз изведнъж си дадох сметка има много френски преводи, тогава имаше 3-4. И аз разбрах какъв невероятен шанс за нас, не само за студентите, за хората, които се занимават с социални науки, не просто с социология, е преводът на Кольо Коев с невероятни бележки. Там беше цитиран, мисля, и Георги Каприев, който е консултирал някои понятия и така нататък. Тоест, преводът е една общност, а такава общност несъмнено на философи, социолози и така нататък я имаше в България. Затова моите студенти, първо те четяха значи науката като професия, после четяха втората глава от протестантската етика, която не им беше ясна без интерпретацията на Коло. Какво значи това? Дали протестантската етика е причина за капитализма, дали го съпътства или е нещо повече от съпътстване, има родство по избор, защото основният патос на Вебер е да разбере как идва този рационален стил на живота. Той не идва просто от капитализма, нито пък само от протестантството. И затова интерпретирането на Коев на протестантският, на капиталистическият дух като етос, като всекидневен психидневен хабитус, който беше открил 60, може би, в нашия превод на протестантска етика, употреба на думата хабитус.
Така че наистина беше шанс и този втори цикъл от четене на Вебер на студентите по социология. Затова не трябваше само социология в така както тясно се разбира. Вебер, честно казано, има и доста негативни мисли за реплики към социологията. От друга страна казва, абе, писнаха ми тия мъгляви понятия, ако станах социолог, той е да сложа край на тия небулозни понятия, които кръжаха. Той написва, както показва Голю в устава на немското дружество по социология, което създава с Яфе, свои ученик и така нататък, че наистина той написва, че социологията трябва да бъде свободна от ценности, но какво значи свободна от ценности? Не искам тук да окупирам думата, за да интерпретирам това, нали? Но има много интерпретации, но наистина това, което казва Кой, то е отношението към ценности. А за да можем ние да бъдем свободни от ценности, значи ние имаме една по-голяма ценност, това е модерността. Социологията като автономна ценност, но, така да се каже, по-автономна, относително автономна, може да възникне, когато има модерност. Когато има множество богове, има политеизъм на ценностите, има разумагьосване. Очаквах тук да се говори за разумагьосването, за закажете всичко това. И тогава вече има много богове и един от боговете, нали, е възможен аз да бъда с него, за да бъде ценностно неутрален. Това е и за типовете господство, и за лекциите за социализма, които той още също коментира в края на живота си, защото още не се е случило съвсем, не се е развило нещото. Социализъм, но той казва, че то ще бъде бюрократично господство, несъмнено. Благодаря. Аз този исках да кажа, че след този рунд много ми се иска и коментар на Горкоев, но нека да кажа, че след това имам желание по някакъв начин да кажем нещо за това колко грижи е положил Вебер да се занимава с методология, да изработва инструментариум. И аз смятам, че наистина е важно да разберем кои от неговите понятия са значени не само за него, а за следващите автори са за нас. Но като се взема микрофона, ще задам. Добре, аз взех думата. След думата се появиха и аз съм постоянно изкушаван да говорям, но тъй като съм страшно много вече в много посоки репликите, които се появяват. Просто реагирам на едно две неща, които тук бяха споменати. Първо за това разграничение между водаческа демокрация и демокрация на машината без без политици с призвание. Това е трудовата формулировка. Сега, проблемът, който често пъти се получава, е от това фюрер демократия, от думата фюрер. Значи, по време това е една абсолютно резонна, даже до баналност резонна дума. До баналност резонна дума и никой даже не си е чудил на тази дума, поради това, че Хитлер е фюрера, след това вече това става изведнъж голям проблем. За това проблемът тук е тогава в тези страници на своята лекция обсъжда всъщност положението с парламентарната демократия в Германия най-вече. И това, че там имаме всъщност действие на машината или въпроса на машината без политическо с призвание, а неговият идеал всъщност в Англия, където имаме такова тази водаческа демокрация с машина. Показвам малко преди това. Идеята, която той демонстрира на практика в лекцията и по-нататък е, че парламентът трябва да бъде любимната на хората, които участват с отговорност в политиката. По-нататък той въвежда тази голяма опозиция между етика на отговорността, да не е етика на отговорността, етика на образението. Също е така едно много важно лечение, когато той говори за фигурата на политика. Тоест, когато се дава дума за фигурата на демократии, си има предвид тази слаба харизма на политика, която е важна, особено в изяващите моменти, които трябва да дойдат след тази дълга подявна множа, която тук си говорихме. А това се отнася до тази лечение между политика, между етика на обезданието, етика на отговорност. Искам да кажа, че всъщност Вебер до този момент, или почти до този момент, почти не споменава думата отговорност, етика на отговорност. Това се появява след тогава. Около войната и около неговите лекции в Мюнхен, по повод на войната.
няма да казвам обсалява изпълнително отговорността, е като на убеждението и че всъщност той в крайна сметка казва, че тук е това един много фин баланс, който самия политик трябва да реши. Този, който е възпитал като политик и излюбен от тази пилна парламентарна, политическата демокрация е важно нещо, в крайна сметка, ако именно излюбил на политици, той ще намери този верен баланс. И думата обаче, идеята за етика на отговорността е важна, ново появила се тип етика, етос. После всъщност думата отговорност и етика на отговорността се свързва най-вече с името на Ханс Йонас. Das Prinzip на Ферран Фортен. Като екологически проблем. И напълно основателно тази проблем в отговорността се прехвърли върху екологията в смисъла на Йонас. Но най-напред тази опозиция е разгърната от Вебер. И тази връзка не се прави между Йонас и Вебер. Според мен и поне много ярко ще прави. Така. По повод на това, което Штелян каза за социологията, това може много да се говори. Има страшно много гледни точки. И това да кажа един факт. Неслучайно питах за кога говори. За кое катедра говорим? В Хайдълберг това е било по национална економика, естествено. Но в Мюнхен, а и в Виена преди това, Вебер е настоявал да се казва Gesellschaftswissenschaften und национална економика. Тоест социология на практика и национална економика. И това отговаря в най-голяма степен на неговата. На неговият етос като мислител, защото от самото начало, когато той още не се заявява точно като социолог, никъде няма да намерим аз съм социолог или аз правя социология и така нататък. Думата социолог е много често погрешно, разбира се, но много често е свързана с повърхностни феномени, които биват констатирани, без да се види дълбинната връзка с някои други компетенции и феномени. Вебер никога не е отворил на подобен тип мислене. И ако вземем пакистанската етика, ще видим, че там имаме в микромащаб онова, което той искал да направи в проекта на социална економика. Т.е. там имаме едно много комплексно изследване, което е едновременно историческо в смисъла на генеалогия, то е демографско, то е религоведско, то е социологическо, в крайна сметка той почва в смисъл на думата. Така много мога да говоря по всички тези теми. А да, ще ми завърша един любим случай, който свързвам с войната и с социализма по-скоро. Става дума, съм го споменавал пак на една от срещите на времето по телевизията, но тук е в пълен обем. Това е една среща, единствената среща между Вебер и Шумпетър. Тази среща е документирана от един бизнесмен швейцарски, приятел на Вебер и на Шумпетър. Той има и интереси към науката, па се казва Феликс Зомери. И искам да ви прочета този случай, защото той показва как привидната визия за един или друг мислител крие зад себе си, защото ние можем и да не видим. Ето какво аз казва Зомери за тази среща. Макс Вебер беше неспокоен, нервен тип, изпълнен с хъс, когенот с непоколебими убеждения, за които се бореше със всеки атом от своята енергия. Той водеше битка дори, когато залогът беше незначителен. Беше взривоопасен, на границата на нетолерантността. Онези, които не го познаваха добра, лесно можеха да бъдат отблъснати или дори да се изплащат при първата с него. Хуго фон Хофманстал го описва последния начин. Той има дар бит на истинския Цезар, който не може да намери поле за изява, защото голямо за неговата енергия. В това наблюдение има много истина. Вебер никога през живота си не е бил в състояние да даде пълен израз на своите огромни интелектуални и духовни сили. Той не приемаше нищо лековато. От друга страна, Шумпетър не приемаше нищо на съписъце. Той е възпитаван в Терезианското училище в Виена, където учениците се обучавали да се поддържат към темите и да не се развиват лично. Има и това практика. Правилата на играта на всяка една партия и идеология трябва да се изучават добре, но никой не бива да се присъединява към никоя партия или да се ангажира с определена догма. А Шумпетър беше вирбос във всяка политическа игра, от крайно ляво до крайно дясно.
Той е работил както в комисията по обществяването в Берлин, който заседава под ръководството на нашия колега в Виенския университет Кифъл Кюфердинг. По това време той ръководеше германските независими социалисти, които намираха официалните социал-демократи за прекалено умерени. Кюфердинг често ми си говореше с очутване за радикализма на Шумпетър. Но Шумпетър също изобщо не беше радикален. Той просто довеждаше до край съответните заключения в съответствие с дадените предпоставки. Точно това бе другото. Значи, намислене. Той смяташе, че ако социализмът трябва да се въведе до края на войната, то това трябва да стане по последователен начин. Сезен мисли в кафене Ландман срещу университета. Улдо Хартман, историк на класическия свят, идет на Монзен, предложаваше Вебер. Тъй като някакви такива гъснаите предвоела секунданти. Ало, Дошко Петър, не съм си водил бележки от разговора ни, но си спомням елементите от него, които ме впечатлиха най-много. Разговорът се наточи към руската революция. И Шумпетър изрази задоволство, че социализмът вече не е абстрактен теоретичен въпрос, а сега ще бъде проверен в реалния свят. Вебер каза с известна разпаленост, че комунизмът на руския етап на развитие е престъпление. Той знаеше езика и следеше отблизо руските дела. Той добави, че развитието в Русия ще доведе до нечувана човешка мизерия и ще завърши с ужасна катастрофа. Това може и да е така, каза Шумпетър, но би било добра лаборатория за проверка на нашите теории. Лаборатория, изпълнена с човешки трупове, отвърна Вебер. Ами всеки кабинет по анатомия е един и същ, епикрива го Шумпетър. И повиши глас. Докато Шумпетър от своя страна стана по-саркастичен и изневигал със си. Всички клиенти на кафенето наоколо спряха игрите си на карти и слушаха с любопитство до момента, в който Вебер скочи на крака и се втурна навън по Рингштрасе, крещейки това е недопустимо. Хартман го последва, носейки в ръка шапката на Вебер, като на празна се въпреки да го успокои. Шумпетър, който остана с мен, само се усмихна и каза: как може човек да се държи така в кафене? Толкова за неутралността. Да, прекрасно свидетелство и за човека Вебер, и за човека Шумпетър, и също един така нюанс, може би, какво означава да си икономист, и какво означава, нали, естествено, че не бива да се правят социални обобщения, но наистина е възможно ние някой път да изтърваме от прозрението си това какво трябва да правят социалните учени, какво трябва да учим и да преподаваме на студенти, които са решили да се занимават с социални науки. Няма да скрия, че днес, когато чуем социология, навярно най-често виждаме някои агенция, която ни дава данни, след което има някакъв коментар, научаваме разни други профили, анатомични дисциплини. Целият паноптикум на образа на социолога и с какво се занимава социолога. Но според мен разликата между това, което виждат хората по телевизията и усещането за социологията, веднага се взривява в мига, когато видите един субтелин текст на голям социолог. И в този смисъл не е нещо. Не дължим ли нещо и като обяснение на този проблем? И в този смисъл, струва ли си да се чете Вебер? Или по-скоро да вземем една статистическа машина и да се занимаваме, нали, с по-нататък приложна социология? Какво от цялата тази лаборатория на Вебер днес е най-важно за Колю и за другите? Естествено, че не означава всеки да си избере някакво понятие, но вече падна идеалният тип, падна рационализиране, падна етос и родства по избор. Но може би кои са едно, две или няколко понятия, които веднага бихме казали, благодарение на Вебер,
те не само имат значение за, за неговия текст, а без тях, да кажем, науката, социология или социалните познания, като че ли повече не могат. Аз мога да говоря тази вечер, но пак ще кажа някой дума този път. Плавам, че другите колеги ще споменат. Да, когато говорим за Вебер, аз мисля, че не е Вебер, за мен не е важно. Нещо е неговата генеалогия, генеалогичен начин на работа. Защо формулира идеалните типове не като просто някакви абстрактни понятия, а така трябва да кажем, че идеалните понятия. Това задължително трябва да се каже, при положение, че често пъти четем, че той е инструмент, той е някакъв метод и така нататък. Това си е понятие и тук той Вебер се опитва да надгради над идеята на Рикет за формулиране на понятията в социалните науки. Той го прави по един много опасен начин, но да надгради по един чисто приложен, в крайна сметка, вариант. Защото, това искам да специално подчертая при Вебер, когато Вебер пише протестантската етика, в същото време той прави едно прекъсване от няколко месеца, и тогава той започва и пише своите студии по методология. Примерно ще опътпаде малко за това. Обективността на социално-научното познание е писано тогава, успоредно с протестантската етика. Заедно с това той пише и своята голяма работа върху Рошер и Книс. Един огромен текст, който го нарича Зойфсер Аузац. На различките студия. Това ги пише, имайки предвид предметното си изследване, протестантската етика, така да кажа. Тази успоредна работа показва, че неговата идея е да се върне как да тръгне по-добре към проблемите, които поставя проблемът за капитализма, рационализма и така нататък, спрещаващата аскеза и така нататък, всички тези връзки, които той ни демонстрира в прочитаващата етика, как може най-добре да се домогнем до тях. И също това е негова методологическа работа, голяма степен е свързана с тези изследвания. И после можем да видим писащото му приложение върху града, в новиковния град. Тоест, когато говорим за Веберовата генеалогия, и тук се обръщаме към казаното от Андрей относно сложността на каузалния анализ при Вебер, трябва да говорим задължително за каузалния регрес. За връщането от действащи в момента културни значения назад, за намиране на феномена, който изследваме и чието културно значение за нас е важно, в учебниците на капитализма, да се върнем към неговите предшественици. И в протестантската етика, той прави едно генеалогично изследване, показвайки ролята на протестантската аскеза за формирането на хабитуалността на участниците в капиталистическата машина. И готовността им да я задвижват и да я възпроизвеждат. В града той се връща още по-назад, за да види атмосферния град като пространство на разгръщане на тези отношения на капитализма, демонстрирайки града президента за община, нещо, което е специфично за западния свят, и за индивидуализъм на участието в града. Това е един ключово важен момент. Индивидуализма, а не участието като култова общност, част от култовата общност и от труда и от нещо. И в този смисъл, движение назад по каузалната верига откорява предшественици, които имат по-малка или по-голяма тежест за феномена, който ние изследваме на съвременността. Това е само един малък пример за това колко сложно и колко важно е и как всеки път всъщност тази генеалогия изглежда различно. Тя не може да бъде описана с някакви универсални термини. Страшно съм развълнуван от това, което чух. Още повече, че до този момент, извинявам се, но аз никога не съм те чул да говориш за генеалогия на Вебер. Или може би не съм го прочел. С момент с точно този акцент, че това е най-важната тема. Значи, виждал съм го, но самият факт, че започна с това, веднага трябва да кажа, че знаете кои са другите големи генеалози. И това вече направо може да размести изключително много нашия разговор. В този смисъл, представете си, Ницше е генеалога, Фуко днес е генеалога, изобщо би могло да се окаже, че генеалогията или вид от моделите на генеалогия са като че ли най-важното, едно от най-важните неща за социален подход. Защото, примерно, при Крикер, въобще в неокантианството генеалогия няма. Та има валидности.
валидността на понятията в природата и този идеографичен метод, той остава много мек, но в него генеалогия няма. Окей, но кой иска да говори за понятия или за този... Или смятате, че тази тема трябва да... Да кажа, че когато Бурдьо прави своята социология, той казва, че всъщност най-важен за него е Вебер. Той взема категорията поле от Вебер, неговия генетически структурализъм тръгва от Вебер, неговото понятие за господстващата класа тръгва от Вебер и така нататък, защото той трябва да види, той почва от Алжир, от Кабилия, където е да види как традиционното общество, така да се каже, идват капиталистическите хабитуси. Това е, това само искам да кажа, че понятието на генетически структурализъм, но не знам какво мисли Деян. Аз мисля, че и Маркс прави, без самата дума генеалогия, има на Маркс и Ницше и така нататък вече анализи, как става, но без думата генеалогия, за мен това е генеалогичен анализ, това е една par excellence, истинска, така както аз се мисля, историческа социология и историческа социология на Вебер, не случайно. Те го наричат, така да се каже, баща на историческата социология. Сега ви ще задържам. Ами аз смятам, че там се появи желание, но ще си взема поука, ако някой път ми се случи пак да чета някакви курсове по социална философия, няма толкова плахо да говоря за генеалогията. Аз не знам дали това е понятие, но мен това, което много ме впечатлява при Вебер и пак е свързано с каузалността, това е неговото оспорване на класически историзъм, при който връзките са... историята не признава ако. Значи, историята винаги е само това, което се случи. Се е случило. Само че казва Вебер, за да реконструираме, той тук използва въображаеми картини. Въображаеми картини, за да реконструираме исторически, така да се каже, хода на, ние трябва да допуснем и сценарии, как бихме се изразили днес модерно, които не са се случили. Но всъщност, ако биха се случили, те биха коренно променили ситуацията. И дори там има едно такова, на пръв поглед, парадоксално съждение, положение при Вебер, че за да разберем какво действително се е случило, ние трябва да се поставим какво не се е случило. Горе-долу този дух. Мисля си това разграничение, което Вебер прави между въображаеми картини, дух, епоха, като картина, която масово, дифузово прониква в индивидите, и идеален тип, който не е същото, казва Вебер, защото идеалният тип ни дава възможност ние всъщност да реконструираме тази дифузна проникналост на въображаемата картина на епохата, вече като идеален тип. Само че този идеален тип, каза Вебер, често пъти някакси трудно може да се разграничи от всеки дневното мислене. Тоест има някакво прескачане, може би който ще каже как сложно мислене при Вебер между всеки дневно мислене и идеален тип. Значи това е... И сега вече какво, ако тръгнем по тази линия, как бихме могли да реконструираме историята, ако допуснем, ако следваме това методическо допускане, сценарии, които не са се случили. Нещо, което и се върнем назад, ако не се е случило това, ако не се е случило това развитие, за да разберем това, което се е случило през 20 век. Даде знак. Ще бъда много кратък. Искам да ви върна, без да ви занимавам с това какво аз мисля по проблемите, към това, което предлага Корб в книгата си от 2003 година. Това е именно се отнася до генеалогията.
идеологията на западноевропейския рационализъм. Забележете, ако сте чели внимателно тази книга, това е генеалогия силно различна от тази, която предлага самият Вебер. Тоест тогава, когато мисли едно невебедово време чрез Вебер, който предлага една силно различна генеалогия. И за да стане все пак това повече диалог, бих питал самия Кольо да каже, как според него, тъй като при всяка аналогична ситуация се изисква отново да бъде изработен, да бъдат изработени нашите понятия, идеалните типове, чрез които да работим в тази генеалогия, как той си представя това преформулиране на новите понятия, идеалните типични понятия за тази нова заобикаляща ни днес ситуация. Аз мисля, че това би ни приближило до проблема, който е формулиран за диагнозата на съвременността. Ти ще трябва да отговориш, не знам за... Ти искаш да, да запиташ нещо, но веднага мога да кажа, аз в този план обаче се вълнувам. Когато се занимавал с генеалогията и бил един толкова европейски учен, виждате с какъв усет за Русия, за съдбата на революциите и реагирал толкова остро, защо му трябва да ходи в Америка? Има нещо много вълнуващо. Поначало, знаете колко малко европейски мислители са се вълнували от новия свят. Може би Токвил е единственото изключение до тогава. Да, леко Константинов, той е по-големите учени, но така или иначе има нещо много. Нали, това да отидеш там, където не се знае, или там, където е другото на Европа, за да можеш да видиш по-добре генезиса на този капитализъм. Това също е на практика един уникален принос. В крайна сметка, вие знаете, че тук падна именно един гуру в философията като Хайдегер, той е смятал, че американската форма на мислене и философство не е по-лоша дори от духа на болшевизма, защото там техниката има много по-голямо значение. В този смисъл това също ми изглежда изключително важно с това намерение и това е до някъде пък моя въпрос. Добре, аз не трябва от него, това към няма се върва. Тя ще там това е много голям отговор. Това не може да бъде приключен с какво обяснение. Ние съм писал там този въпрос. Сега по повод на репликата на въпроса на Стилиан. Значи, първо Вебер е бил на конгрес в Америка. И използвал това, за да направи там едно пътешествие, но ако четем посланките секти и духа на капитализма, виждаме какво е имал, просто за детайлите, това несъмнено. Но откъде този интерес към Америка? По различни причини, както и Маркс само това не е в Америка. Америка е опитно поле, там че в действително съд, където не е лабораторни условия. Вебер пише една малка статия, която аз намерих да е необходимо да включа в сборник генезиса на западния рационализъм. Тя се казва теорията за предълната полезност, как беше точно заглавието. Теорията за предълната полезност. Те е една много малка статия, откровено е пренебрегвана, пропускана, много малко хора я знаят. Но за мен тя е много важна, защото там той казва нещо, което прави впечатление, а именно, че от една страна теорията на предълната полезност за него е важна, защото тя е икономически водещото учение в момента, макар че той не принадлежи към тази група точно, но се оценява неговата теоретична значимост. Но има и още един факт, който той подчертава. Категориите, които е формулирал на теорията на предълната полезност, се приближава все повече и повече до действителността. Тоест има едно на места дори при покриване и затова тя е практически полезна. Тук бих използвал и Марксовия диалект, практически и цени абстракции. Тоест Вебер на практика говори, макар и на друг език, същото, което и Маркс споменава. Та Америка е демонстрира тъкмо тези практически истинни абстракции, които Вебер наблюдава и анализира. И тук той ги в тази карта формула за предълната полезност на практика
представя. Америка за него е интересна от друга гледна точка. Както знаем, той е бил близък приятел с Георги Еринек, големия юрист. И Вебер всъщност проверява и така поне като нагледи потвърждава някои от изводите на Еринек относно ролята на сектите, общите мислите около сектите за гражданските права. Ако в традиционното разбиране на гражданските права ние тръгваме от Френската революция и за децата тази деца за брата на човека, Еринек и сега след него и Вебер тръгва от тези харти на различните американски щати, в които първото условие за гражданство е присъствие и квалифицираност в една или друга секта. И индивидуализма на сектите, казва Вебер, заедно с Сетия и Еринек, е едно от тези условия за индивидуализма, който ние всъщност целтаваме с тези граждански права. А така че в този смисъл Америка е била изключително важна за Вебер и той има по-този малък шанс да направи това путешествие. Иначе, вероятно, ще да види много повече, ако има повече време да живее в Сузет. А иначе, има интерес към тези държави. Преди малко стана дума в цитата, който ви почетох от Зомери, за интересно към Русия. Той има същия интерес към Русия, само за 3 месеца научава руски език, за да чете руската преса. И неговите статии, аз ще имам два цикла статии, от 1905-1906 и 1917 година. Те се различават от до някъде. Първите са чисто аналитични, той там анализира конституции, програми на партии и възможността в Русия да се случи нещо. Не е много оптимистът това отношение. Във втората част обаче, 1917 година, той вече се интересува от Русия като евентуален съперник на Германия. Той е сравнява с Англия, с Америка и така нататък, и търсейки възможност да наложи немските интереси в крайна сметка. Той е и политик, то може да кажа в крайна сметка. Така че интересът му към, е бил много силен към всяка от тези големи сили. В Америка той е могъл да види, докато тук не е имал такива нагледи. Толкова по повод на казаното от тебе. А Диан, аз мисля, че важният урок, който ни дава Вебер, който аз опитам да следвам под някаква форма, е да тръгваме от културните значения на феномена, който искаме да изследваме. В случая говорим за свърхмодерния капитализъм и за тези неща, които той поражда около себе си, несигурност, рисковото общество, всичките тези неща. Те естествено, че не са били характерни за Вебервото време. Тук естествено, че Улрих Бек и много други мислители са в състояние да бъдат полезни, но така или иначе самата фигура на отношението между културно значение и анализ на каузален анализ обратно на тези предшественици на Зенто Велигата, които биха могли в по-малка и в по-голяма степен да бъдат отговорни за какво се случва днес, ми се струва важно, аз опитам нещо подобно да направя. И тук искам да обележа по повод на казаното от Андрей, то беше за въображаемите картини. Да. Всъщност, това е в неговата студия, което е много неща говори за въображаеми картини, даже това е една от демократическия неделния тип по поведеността, но иначе в критически изследвания по логика на науката за културата, там той също говори за това, имам предвид този текст, мисля, и там той говори за тези възможни сценарии. Тези сценарии ме интересуват последният начин. Това е тръгвало въпросното културно значение или културни значения. Станалостта, нещо се е случило. И историците остават само при тази едновременна изминалост, случило се. Една хронология на събитията. Ние казваме, Вебер, трябва да правим друго нещо. Това също бъде историческо изследване в един по-широк и по-различен смисъл, ако би казал социология вече. Но айде да не разширяваме нещата. Значи, в това движение обратно по каузалната верига на възможното случване, той обвързва всъщност случилото се с една констелация, казва той, от фактори. Всеки от тези фактори може да се окаже отговорен в за степен на това, което би могло да се случи. И затова той изключва един фактор и вижда какво ще се случи, ако няма го няма. Помнището на другите. И така да боравят всеки от тях. И от тук се получават тези сценарии. Те са различни възможни сценарии, с различна тежест.
Той дава много хубави примери. Краковска битка е един от примерите, но други е тези 20 стрела в Берлин в 1948 година, дали са адекватна причина или не за тази революция, която просто се случва. Така че става въпрос за изследване тежест на факторите, а не просто за различни сценарии, само по себе си. И тук мисля, че ние говорихме наскоро, нещо подобно ми се струваше в един момент, че правят фанали, независимо от Вебер и в Трелин от Вебер, но те така не се позовава никога на анали. Мисля, че един може да каже нещо по този въпрос. Не са се позовава, не са се позовава. Само ще споделя, ние наближаваме втория час да завърши и трябва да знаем, че и нашите слушатели може би ще се уморят. Затова може би трябва да мислим и за някакво приключване. Аз ще оповестя обаче една клюка по повод Русия. Защото съм се задавал въпроса, след като Вебер е бил толкова загрижен за Русия, как е реагирала Русия, потресаващо с мълчание. Между другото, да, окей, но например, огромното ми усилие да разбера Ленин дали е реагирал, открих половини. Има ли това? Точно, половини изречения открих. Професор, страхлив, като нали, страхлив буржуазен професор. И това става въпрос за текст на Вебер, който е посветен за аграрните реформи в Русия. Тоест, смисъл, една толкова важна за реформирането на Русия тема. Така че, нали, просто Петър Емил Митев, който е наш учител на всички, ми е споменавал, че единствено Югославия и Полша в епохата на реалния социализъм са имали стабилно занимание с преводи на Вебер, че дори в Съветския съюз енциклопедиите са обръщали изключително малко внимание. Да, така е в Съветския съюз, да, но не и в Русия преди това. Значи Русия издава почти веднага Веберовите статии, те са факт в руската преса и либералните кръгови са реагирали положително на това нещо. Освен това, пак така до революцията, са публикували много неща на Вебер. Затова Русия има това водещо значение, но Съветския съюз. Да. Ами, може би все пак трябва обаче да турим някакъв край с все пределите. Да, да. Не, но според мен има обаче още нещо, което свързваме поначало с всички социолози. Класическите социолози много често създават едно описание за процеса на секуларизиране, като че ли вървяш в една безспорна посока. Нещо настояще, не само чрез пандемията, но и чрез завръщането на религията, като че ли ни кара да прочетем социолозите по нов начин. Просто ми се иска Коло да каже нещо по този въпрос, не само за генезиса, а налага ли ни се да четем Вебер по друг начин, а не по този, по който обикновено свързане с рационализирането, в което религията се изиграла някаква ролята в миналото, сега обаче се появяват едни много божества, нали? Тези сили, които... Но така или иначе, това е един процес, в който бюрокрацията предстои да господства. Тук Диан има интересна теза по въпроса. Аз няма да я възпроизвеждам, той ще си каже, който има да каже по въпрос, макар и накратко, но иначе, да, разбира се, че има какво да научим. Вебер, всъщност, Вебер, когато говори за ситуацията на капитализма в Германия и в Русия, например, сравнявайки ги, как те изостават, казва за Русия, че там разбира се държавната религия, православието е един много важен спъващ развитие фактор. И това ще окаже фатално в един момент, казва той. И това голяма степен се оказва така. За Германия, лутеранството и пиетизма, които са типични за Германия религии, Вебер ги описва като емоционални религии преди всичко. И признавайки гения на Лутър, казва и все пак в едно писмо до един свой колега религиовед. И все пак аз дълбоко съжалявам, че Германия не е минала през суровата школа на калвинизма. Това казах директно.
за разлика от Холандия, Нидерландия и Англия. И защото той себе си е определен като религиозно не музикален, това го знаем всички, а т.е. не че не е бил причастен към религията, а в смисъл такъв, че той е трезво на един от тези важни фактори за чисто анализ да принесе за грубото разбиране на културното значение, например, на времения капитализъм. Също бих могъл да кажа и на сегашната ситуация. Това е се каже виждането, но аз не съм видял до сега едно сериозно изследване в православната религия на България на нейната роля от такава гледна точка. А това си чака своята автор. Ами може би Диан и след това заключително. Съвсем накратко преди това има изказване, и то е на Карина Накиев, че източно-православната църква е несъвместима с духа на капитализма. Това е. Не това е разговор на маса, разбира се, и така нататък, но това изказва една увереност на един религиозен човек, който е философски мислещ при това. Сега, тук нямаме време да разказвам за новия религиозен етос. Значи всичко е свързано в един сюжет, който многократно сме обсъждали, за да ви върна така накратко към него. Става дума за началото, което може да открием в срещането на модерния капитализъм с това, което Хусел нарича Галилеева наука, в модерните технологии, на следващото от това, че с това самото е била заложена бомба с няколко векове закъснител, екологическа, и която при експанзията, количествената експанзия на модерния капитализъм, на различните форми на формално рационализиране, довежда тъкмо до тези граници, в които условията на тази капиталистическа икономика, екологическите условия биват по някакъв начин възпаленени, бива възпалена самата екологическа форма. И проблема е как може да обуздаем тази експлозия на бомбата. И моето предположение от 90-те години, към което съм се връщал неколкократно, е, че шанс от излъз от този еколапс, както го наричаме, това е един нов религиозен етос, който е нещо като религиозно обръщане спрямо лутерански и калвинистия, и който фактически е ориентиран към една аскеза на производството, а не на потреблението, което, ако трябва да си го постави проблема с емпирически, ние виждаме, че условия за това има, но аз до сега не съм срещал новите пророци, за които Вебер говори в края на науката като призвание. Всичко това е казано съвсем спелетически и за него е необходимо малко по-дълго време и малко по-трудни, идеално-типически и така нататък понятия. Да приемем ли, че това е твоето заключително изказване? Добре. Да, аз изненадвам, тук не се каза основната за студентите категория, която нали, е важна за случая също, стоманената клетка на бъдещето, така наречена Direct Catch, която е метафор, разбира се, за да се изясни това, което се говореше за границите на този растеж, на тази рационализация, за застигане на духа, на историческото, нали, в някакви форми почти на машина.
Но, за съжаление, понеже сега изключително се шуми във Франция около това, което Деян каза, може да се вземе Латуровата нова партия, новата форма на класова борба, екологизма. Той има току-що издадена книга върху новата екологическа класа, как трябва да възникне, защото земята е ценността. Ние трябва... Той се обръща към новите членове на екологическата партия и иска да се сложи край именно на продуктивистката, така да се каже, идеология. Само че тук това е в изключително рязък. Доколкото, нали, съм чела някакви откуси и интервюта, няма нищо общо с Вебер. Вебер е изключително категория. Той не може да говори така за партия. Той говори за, наистина говори за класа, говори за много други неща и, нали, много измерно, но имам чувството... Това е много политическа класа. Не, просто мисля, че това, което в някакъв смисъл изглежда добре, ето ще спасим земята, екологията, трябва да се осъзнае и така нататък. Мен ми се струва, че изключително некритично и апологетично и опасно даже, защото той не е чел Вебер. Има време да навакса. Добре, ти? Да, благодаря. Вземам далечен повод. Все пак с това, което Деян и Лили говориха, все пак има и нещо друго при Вебер и то идва най-вече в студиите му по... което става актуално, това исках да кажа, то идва най-вече от студиите му по социология на религията и според мен те първо ще получи понятиен статут. Значи това са понятия, които няма да срещнем в основните понятия. Това са поне три според мен ключови понятия, пред чието бъдеще ще бъдем изправени. Отношение към света, значи Веберовата социология на религията започва с това, степени и посоки на религиозно отхвърляне на света, диалектика между отхвърляне на света и овладяване на света, не само при Латур, при Хартмут Роза, понятието отношение към света, нали, резонанс е всъщност отношение към света, образ на света, което занимава Андрей от много отдавна, и този религиозен хабитус, който е вече живяното, практически живяното отношение към света. И според мен това е изключително обещаващо. Аз си мисля продължение на това, което казва Светла, за това, че всъщност социологията на религията на Вебер става сега много важна. Мисля, че ние трябва да преработим Веберовия инструментариум като цяло, защото възниква въпроса не да се откажем, не да го снемем, а да го удържим в една нова плоскост. И каква е тази нова плоскост? Разпадането на общностите, кризата на общността. Разбира се, Вебер в принцип не е съгласен с субстанциализиращи понятия, критикувайки Тьонис, да кажем, и неговата класическа общност, общество, метапозиция. Самия Вебер разглежда общностите, ние знаем, не субстанциалистки. Всъщност тази категория общностно действие, обществено действие, тази опозиция. Какво става с цялата тази класическа типология? Цели рационално, ценностно рационално, афективно, традиционно, общностно, обществено действие. В сегашната ситуация, когато обществото и общност се разпадат, фрагментират и когато, и с това завършвам, в края на науката, като признание, Вебер говори за това, че голямата религия, сега памет, цитирам, съвременни религиозни и етически системи са, може би, отиват на заден план, изместени от една се върнала се отново на мода религия в малките общности, които вече обаче проникват там и просто... Да, те стават... И тук една категория на Вебер, която съм... за което Деян говори за пророците, нали, Вебер в своята социология на религията говори за верски общности. В
началото на, например, правите разлика между началото, ранното християнство, късното християнство, ислямската общност. Сега, какво става с религията, която вече няма да бъде една голяма религиозна картина, етическа, а ще прониква и ще се завръща в тези разпадащи се общности като един нов... Етики на братство. Да, като един нови етики на братство. Ами, Колю, ти си. Аз мисля, че казах много от нещата, които иска да кажа. Много остават ли казани, аз надявам, че ще имаме и други възможности за срещи, за обсъждане. Искам да завърша с нещо, което е категорична формула Вебер. Трябва да тръгваме от което той нарича така, а не иначе станалост и да поставяме тази така, а не иначе станалост в един контекст на различни обективни възможности. Това може да се прави и сега в отношение на тази ситуация. Благодаря на Колю Коя, благодаря на всички вас. Аз си вземам поука от много от казаните неща. Ще уча. Още, да. Но няма да скрия, че с нетърпение очаквам тома за правото, защото там имам неща за изясняване. И се надявам и за следващите разговори. Добре, но няма да скрия, че моето дълбоко подозрение, че и Дюркем, и Вебер в крайна сметка са по своеобразен начин защитници на един индивидуализъм, който търси защитата на основни и на човешки права, тази връзка с Еленек, е нещо, което в текстовете трудно се напитва, но същевременно при превеждане и коментари то ще ни се даде нов образ на Вебер. За това е важен превода. Да. Наистина преводът е важен. Тези, които смятат, че английският е достатъчен за всичко, моля да обърнат внимание най-малкото на това, че ние се опитваме да накараме българския да бъде адекватен и на миналото, и да има бъдеще с цялата тази терминология. Благодаря ви още веднъж. Много благодаря на домакинството. Извинявам се, ако сме прекрачили с някоя думата. И благодаря на търпеливите слушатели. Ще кажем, че след 2 месеца ще има трета среща. За сега, може би, ще запазя в тайна собственото любопитството ви, но тя ще бъде изключително актуална. Благодаря.